Завод. Завод. Над него облаци от дим. Народът прост. Животът тежък, скучен. Живот без маска и без грим. Озъбено, свирепо куче. И трябва да се бориш неуморно, и трябва да си страшно упорит, за да изтръгнеш от забитеното и настръхнало в бесено псе парченце хляб. В залите плющят каиши, трансмисии скриптят от всеки кът и става толкова душно, че да дишаш не би могъл спокойно с пълна град. А недалече пролетният ветър люлее ниви. Слънцето блести, дърветата опират в небето, а сенките в заводните стени. Но как е чуждо и ненужно тука, съвсем забравено това поле. Една ръка изхвърли на буклука идилиите с синьото небе. Защото миг на някаква заблуда, защото миг с размекнато сърце би значило напразно да загубиш работните си жилави ръце. И в този шум и трясък на машини ще трябва непременно да крещиш, да могат думите разбрано да преминат пространството, което ги дели. И аз крещях години, цяла вечност, долавях, че и другите крещят, машините, завода и човека от най-затуления тъмен кът. И този крясък стана сплав, с която бронирахме живота си така, че сложиш ли му прът в колелата, ще щупиш своята ръка. И ти, завод, се мъчиш пак отгоре да трупаш дим и сажди пласт след пласт. Напразно. Ти ни учи да се борим. Ще снемем ние слънцето при нас. Завод, притиснал с мъка толкова с хора с осаждени от черен труд лица. Едно сърце в тебе неуморно пулсира с хиляди сърца.